Здравейте, аз съм Крис и съм тук, за да ви покажа, че е възможно, колкото и да е трудно. Преди 28 дни вече, откакто ме оперираха на коляно и кръстна връзка. И съм тук да ви покажа, че независимо в каква трудност сте, може да се справите. Останете до края да видите как аз се справям с моите проблеми в такъв период. Се постарая да бъда максимално полезен на хора със същите проблеми. Затова последвайте за повече полезно съдържание. 5:40. Сега оправям чантата и тръгвам за басейна. Пак 20 направих. Влезнал съм 6:20, излизам 7:05. Басейна в 6 часа сутринта, всяка сутрин, втора сутрин идвам, е пълен догоре. И се чудя дали да не почна да идвам по-късно, ама така пък няма да мога плувам на гладно. Какво като е пълен? Плуваме по двама на коридор, ама окей, нормално е, защото все пак е ново. Оправиха го 2 години, беше затворен и затова е нормално да има наплив. Това ще е за 2-3 месеца и после ще спрат. В това видео ще ви обясня как си пресметнах калориите, за да съм в дефицит. Първо, намерих формула в интернет на Малфин Стивън Джерал. Не съм сигурен дали го произнасям правилно, може да ме поправите. Пресметнах си базовия метаболизъм, след това взех стойностите от интернет пак за средно активен, които са от 1,5 до 1,6. Защо средно активен? Защото пъти в седмицата имам тренировка с тежести, 4 пъти в седмицата правя между 2 и 6 хиляди крачки на ден и съвпадам към средно активните. Нискоактивните хора са хора, които по-скоро имат по-застоял начин на живот, и силно активните са хора, които тренират по 6 пъти в седмицата, ходят много, тренират силово 6 пъти в седмицата, май го казах, това не съм сигурен, няма проблеми. И така, как се пресмята базовия метаболизъм? Първо, това е името на човека, който е измислил тази формула. Това е най-актуалното, което има за момента за пресмятане на приблизителна стойност за базов метаболизъм. Какво е базов метаболизъм? Това е калориите, на които просто като седите, дъвчете, храните се и така нататък, спите, лежите, седите, това са калориите, които ще държите, тъй като това всичко също е енергоразход. И така. Затова базовия метаболизъм е 10 по тегло плюс 6,25 по ръст ВСМ. Така, плюс 5 по години плюс 5. Тези стойности не знам какво означават, но така е дадена формулата, така го давам. Така, може да си я проверите в интернет. Базовия метаболизъм в моя случай, аз тежа 116 кг. Така, по 10. Памперка ми ще го напиша много. 10 по 116, 116.1 плюс 6, 2, 5, аз съм 187 см, плюс 5 по 23, защото съм на 23 години, плюс 5. Така,
Това съм го изчислил предварително. Приблизително е 2,2,2,0. Това са калории. Е базовия метаболизъм, за да изчислиме на какви калории държим килограми. Така. Базовия метаболизъм по 1,5 в моя случай. Това е за средно активен. Така. Базовия метаболизъм при мен е 2,2,2,0 по 1,5. И това е 3352, ако не се лъжа. Мисля, че е така, после ще го проверя. Така. Какво означава това? Че това са калориите, на които държа. Де факто, моите калории, на които държа, за да съм в дефицит, аз вада 1000 калории от тях. 1000 калории вадя от тях. И това са калориите, на които ще сваля 25 кг. С това е така, ще го напиша отгоре, до 0,5. Де факто 1/4 от 1 кг или половин килограм на ден. На ден, не на седмица, на ден. Тези калории ги приемам в много активни дни. Тоест, дни, в които имам повече от 5000 крачки, дни, в които съм правил повече от 15 минути колело, и дни, в които съм имал по-тежка тренировка. Така, през другото време, понеже килограмите ми се менят, сега тази сутрин съм тежал толкова, но например миналата сутрин тежах толкова. Да. Така че целта е между 2100 в средноактивните дни и 2000 в нетренировъчните дни. И така си изчислих калориите, на които ще съм в дефицит, на които ще държа тегло, в които ми е базовия метаболизъм, и може да ги използвате тези неща, за да изчислите и вашите.